Как да изразиш много с малко? Цветът говори вместо думи. С едно движение на маркер създаваш светове, вълни от мисли, чувства и мечти без име. Без нужда от речник, без страх от провал, линия след линия, вътрешна пътека. Цвят по цвет рисуваш тишината, а в нея се събужда силата позната. Не ти трябва дарба, нито умение, а смелост да слушаш своето вълнение. И в 3 срещи с цвят за компас ще се върнеш при себе си. Тихо, без глас. Нейроколор не е просто рисуване, то е разговор с душата, без осъждане. Заповядай в света на линиите живи, цветно, нежно, истински красиво.